Думи за живот, май 2025 година. Господи, Ти знаеш всичко. Ти знаеш, че Те обичам. Последната глава от Евангелието на Йоан ни отвежда в Галилея, на Галилейското езеро. Петър, Йоан и другите ученици след смъртта на Исус се връщат към работата си като рибари, но за съжаление нощта е безплодна. Възкръсналият им се явява там за трети път. Призовава ги да хвърлят повторно мрежите си и този път улавят много риба. След това ги кани да закусят заедно на брега. Петър и останалите го разпознават, но не смеят да го заговорят. Исус поема инициативата и се обръща към Петър с много предизвикателен въпрос. Симоне Йонин, любиш ли ме повече, отколкото тия? Моментът е тържествен. 3 пъти Исус се обръща към Петър с призива да се грижи за неговото овце, чието пастир е той самият. Господи, Ти знаеш всичко. Ти знаеш, че Те обичам. Но Петър знае, че 3 пъти се отрекал от него и тогава трагично преживяване не му позволява да отговори положително на въпроса на Исус. Отговаря му смирено: Ти знаеш, че Те обичам. По време на този разговор Исус не споменава за предателството на Петър. Въздържа се от изтъкването на грешката. Пристъпва се към Петър на нивото на неговите възможности. Води го към болезнената му рана, за да я излекува с приятелството си. Единственото, което иска, е да възстанови отношението на взаимно доверие. Отговорът на Петър е акт на осъзнаване на собствената му слабост и същевременно безгранично доверие в любовта на неговия учител и Господ. Господи, Ти всичко знаеш. Ти знаеш, че Те обичам. Исус задава същия въпрос и на всеки от нас. Обичаш ли ме? Ще ми бъдеш ли приятел? Той знае всичко. Познава даровете, които получаваме от Него, както и нашите слабости и рани, които понякога кървят. Все пак, Той подновява своето доверие не в нашата сила, а в нашето приятелство с Него. В това приятелство Петър намира смелост да свидетелства любовта си към Исус до такава степен, че да даде живота си за Него. Всички преминаваме през моменти на слабост, неудовлетвореност, обезсърчение, изпитания, болезнени ситуации, болести, смърт, вътрешни изпитания, недоразумения, изкушения, провали. Именно тези, които се чувстват неспособни да преодолеят определени изпитания, които сполетяват тялото и душата и поради това не могат да разчитат на собствените си сили, са поставени в положение да се доверят на Бога. И Той се намесва, привлечен от това доверие. Там, където Той действа, върши велики неща, които изглеждат още по-велики, именно защото изникват от нашата нищожност. Във всекидневния живот можем да се представим пред Бог такива, каквито сме, и да поискаме изцеляващото Му приятелство. В това изпълнено с доверие отдаване на Неговата милост,
можем да се върнем към приятелството с Господ и да възобновим пътя си с Него. Господи, Ти всичко знаеш. Ти знаеш, че Те обичам. Тези думи за живот може да бъдат и наша лична молитва. Нашият отговор, с който да се поверим на Бог с малкото си сили и да Му благодарим за знаците на Неговата любов. Обичам Те, защото Ти влезе в живота ми повече от въздуха в дробовете ми, повече от кръвта във вените ми. Ти влезе там, където никой не можеше да влезе, когато никой не можеше да ми помогне, когато никой не можеше да ме утеши. Дай ми да Ти бъда благодарна поне малко във времето, което ми остава, за тази любов, която Ти изля върху мен и ме принуди да Ти кажа: обичам Те. Любовта ни към Него да се изразява и във взаимоотношенията в семейството ни, в обществото и в църквата, като се стараем да научим стила на Исус, да обичаме всички, да обичаме първи, да мием краката на нашите братя и сестри, особено на най-малките и най-крехките. Ще се научим да приемаме всички със смирение и търпение, без да съдим, отворени да искаме и получаваме прошка, да разберем заедно как да вървим рамо до рамо в живота. Господи, Ти всичко знаеш. Ти знаеш, че Те обичам.